Здравейте хора, нашия сървър скоро ще бъде пуснат. Това е Highlander, аз съм Bostar ProTG и сега ще ви го покажем. Ето го, той е доста голям замъкът. Тук по-голямата част ние правихме, а другата е наши приятели. И малко копнахме, защото ни прецакаха сървъра едни идиотчета. Да, всъщност той е реснат. Затова сега още не влизат хора, но че преди много хора влизаха. Той не беше доста известен, но около 20 човека влизаха. Това да покажем църква. Това е замъкът, така изглежда. Така виждате. Това много също да се помолим, за да има повече хора. Така, ето тук отгоре е ларп джъмпа, който мине джъмпа. Кажи наградата. Ето тук има този чест полшанки. И наградата е чак ето тук. И тук се скача и къде беше? Да, опа. И църквата да се помоли. наградата е чак тук. И това са Protection 4, някакъв си меч. Това да се помолим. И с годни наволки. Така, това беше. Сега сега да се помолиме за добрия Вико. Да си жив и здрав. Ето го. Така сега да ходим на ларп кораба. Кораба ние още не сме го завършили, но ще стане. Ето го. Не е чак толкова добре стана, но бива. Ето кораб някакъв момент и това го направихме. Това какъв нещо залаги. Тук надолу на някакво яко също. Те тук са правили нови глупости. Тук някой е чупил, но ще го чупа пата. Добре, сега на War Battle. Така, това е War Battle. Тук що го построихме. Мерише на ново. Това е едно голямо дърво. И отдолу ще се бият. Да. Може да стане холм. Ако някой заплати с SMS или нещо. Така изглежда. Тук има креватчета. Така. Тук има някакъв холм. Холм. Да, ето тук е холма. Ето тук. Я покажи нашия холм да си го правихме. Или да, това беше на стария мап. Той не е завършен. Те що не влизат да мости? От ги е страх. Ето тук ще видите също яко. Това е край на света. Може да паднем. Така бе. И така. Как сте го направили? Да може да го направи това. Да ти бъде. Не това е истина той. Уи. Добре, сега какво става да ви покажем. Ларп евент. Те добре ли стана? Не. Те стария ларп евент беше много хубавате. Това е ларп евент. Сега се занимавам с този сервер, защото ме баннаха от PvP България. Не знам защо ме баннаха тъпия Crossfire. Така беше му вчупа главата. Така, ето, това изглежда LARP event. Кой още да ви покажем? Покажи LARP Battle. LARP PvP. Или да, PvP. Ето LARP PvP. Намира се под спауна. А за какво така се го носили LARP PvP? Ето го капана, да разкочите и дупчат стрели. Тук има някакви капани. И да, това е горе-долу сървъра.
Надявам се да ви е харесал. Чао!